Здравейте и добре сте ми дошли обратно в моят YouTube канал и в новият влог. Съжалявам за дългото ми отсъствие. В края на видеото говоря малко повече за това и ви обяснявам защо ме е нямало, поне отгоре. Надявам се, че вече ще бъда по-активна, по-редовна и няма да има такива дълги паузи. То не е било по мое желание, но просто така се стекоха обстоятелствата. Надявам се това видео да ви бъде интересно, въпреки че това може би е най-хаотичният влог. Не само мой, просто влог, който някога сте гледали, просто се получи супер хаотичен. През 2-3 дни снимах някакви откъсъци, някакви нови неща, някакви информации за продукти ви давах. Не знам какво се е получило, наистина не знам. Преди малко го завърших, още не съм започнала да го монтирам, но се сетих, че нямам начало. Не се сетих, всъщност аз видях, че нямам начало, след като слагах файловете, за да започна да ги обработвам. И затова сега започвам началото на този влог. Извинявам се, че е толкова хаотичен. Следващите няма да бъдат така. И ви пожелавам приятно гледане. Мисля неделно да си направя ето тази окололъчна маска и за лицето някоя от ето тези. Не съм сигурна точно коя ще избера. Те и двете са от кутии на Кибрид и са с натурален състав. Тази мирише страхотно. Те всъщност и двете мирише страхотно. Тази е синя между другото. Това е цвета ти. И като се нанесе, цялото ви лице става синьо и после малко трудно се отмива, но мирише страхотно. Надявам се сега да не падне върху дивана. А пък тази си е бяла. Та ще видя коя ще нанеса, а сега ще ви покажа и два чифта нови дънки. Това са едните. Отзад са, ето по този начин, имат ластик тук. Много готино стоят. Те тук са нарязани. Аз утре ще съм в офиса, утре е понеделник. В офиса съм, така че сутринта мисля да ги сложа и ще ви ги покажа. Да, това са едните дънки и много ми допадат. Сега ще покажа и вторите. А това са вторите. Те са в размер 36. В това време не съм носила подобен тип дънки, такъв модел, талени, тесни, дълги додолу и тесни. Мисля, че slim fit се водят. Не съм носила такива дънки от много време. Аз ги премерих, добре ми стояха, така че това са двете нови придобивки в гардероба ми и сега ще ходя да правя маски. Добре, вече е около 11 часа вечерта и най-после ние се прибрахме към 10, цял ден сме навън, но неделно мислим да си пуснем вина, светвам лампичките, хайде да видим какъв цвят да ги направим. Ай, то е добре. Имаме ето такова дистанционно и можем да си избираме какъв свят да ги правим тези лампички долу. Приготвила съм си тук една мостричка, след като махна маските, ще си я сложа. Naskin 1004 с една поръчка на Berkier ми дойде и все още не съм стигнала до нея, но сега ще я изпробвам и пускаме вина, за да гледаме. Много харесваме този сериал, така че това ще бъде нашата вечер. А ето я и консистенцията на мостричката. Показвам ви набързо туалетът ми, защото закъснявам и имаме ето тази блузка, която е поло и много ми харесва. С ето ги дънките, готини са, на мен ми допадат. Ето тук са накъсани и тук имаме този ластик. И надолу съм с боти. Това е, хайде да тръгвам за работа, ще се видим за вас после. Включвам се, за да ви покажа малко нови неща от дрогериите. Като за начало си закупих ето тази четка на Дори, за която се чудих от доста време, но сестра ми я има и е доста доволна. Каза, че напоследък предимно не я използва, въпреки че дори има четка на Tangle Teaser, каза, че прибягва до тази. Тя става както за суха, така и за мокра коса. Масажна четка се води. Ето тук може да си спрете и да прочетете. Но изглежда доста добре и реших да я купя. Купих си ето тази пила за пети от Lily. След това купих ето този душ гел, който го купих от Lexi в Пловдив. Той е с помпичка. Много харесвам продукти, които са с помпичка. Особено душ гела да е с помпичка. Ми е любимо. Така,
Всъщност тези нещата не са само от Лили и от Дем, както споменах в началото. Това, както казах и от Лекси, а това пък от сестра ми го взех, защото тя имаше две такива маски за коса. Това е маска от кутия на Кибрид, но тя си е купувала тази кутия два пъти заради някакъв продукт, мисля, че в нея. Затова има тази маска два пъти и ми даде едната. Та предстои да я тествам. Също тези две маски на Ina Essentials ми ги даде пак сестра ми. Защото няма да ги използва. Едната е с лавандула, другата е с лайка и ще тествам и тях. Те са под формата на прах. Аз тази с лавандулата съм я пробвала, но тази с лайката не съм. От DM си купих ето този околочен крем, който е без парфюми и е с 10% алоэ вътре в състава си. Околочен крем с 10% алоэ вера, кофеин, витамин С и хидрокомплекс при подпухнали очи и тъмни кръгове. Интересно ми е да видя как ще се справя, въпреки че аз имам два околочни крема вкъщи, но реших да взема и този, защото скоро, между другото, не съм пробвала някакви продукти на Balea. По принцип харесвам техните продукти, така че реших да закупя. И два продукта на NL Beauty имаме, като едното е глан за устни, другото е матово червило, това са им кутийките, това е цветът на матовото червило, а това е цветът на гланца за устни. Сега ще ги сложа на ръката ми, за да видите и цветовете. При четката вижте как се мести ето тази част, затова се води и масажна четка и изглежда по този начин. Лично на мен ми допада. В Лили я имаше налична и оттам си я закупих и аз. Също така имат и в сайта на моята козметика. Ето как стоят и цветовете. В ляво е гланца, а в дясно е матовото червило. Мисля, че е доста хубави цветове и сполучливи. Сега се зачетох тук отзад на четката, че е с биосъстав от пшенична слама и освен това, ето тук може да видите, че има дизайн с двойна извивка и прави нежен микромасаж от 120 зъбчета. И те са по 20 см и служат срещу накъсване на косата и не я наелектризират. Нанесох си и от кремчето. То е в размер от 15 мл. Не знам дали казах. Ето по този начин изглежда. Вътре си е бяло кремче, абсолютно стандартно, но доста добре се усеща върху зоната около очите. Много добре хидратира, поне от първо нанасене. Това ми е мнението. И предстои да тествам и да видя дали наистина ще има избледняване на тъмните кръгове, което много продукти го обещават, но аз такова нещо не съм видяла като цяло, но все пак може е да видим тук такова действие да наблюдаваме. Така че предстои да тестваме. Иначе продуктът е веган. Не знам вие дали сте така, аз когато имам нови продукти и когато махна опаковките им, винаги след това, както и чакайте, че те са тук отзад, взимам опаковките и започвам да чета състава им, започвам да гледам къде са произведени. Винаги ми е интересно да прочета малко повече за продуктите. И след това вече, когато ги разлуча хубаво, тогава изхвърлям празните опаковки и си оставям нали само продуктите. Но пишете ми долу в коментарите, ако и вие сте така като мен. Нека тестваме два продукта от Shiglam. Нищо не съм използвала от марката, но все повече хубави отзиви чувам. И тъй като аз не съм си купила тези неща, поръча си ги една моя приятелка, но в момента имам гости, две мои приятелки са в другата стая на гости и казах, когато идва да ми донесе двата продукта, за да мога да ги тествам. Тя споръчваше някакви дрехи и реши да тества един фондютен и един глан за устни. Сега ще ви покажа как изглеждат те, но и казах да ми ги донесе когато идва, за да мога да ги тествам пред вас и да видим как стоят. И ако не ме ми допаднат, също може би ще си поръчам някакви продукти от Shiglam, защото както ви споменах, чувам само добри отзиви и мисля, че са хубави продуктите. Поне в TikTok това, което съм гледала, изглежда доста добре. Първия продукт и е един фондютен. Вижте колко добре идва опакован в предпазна торбичка. По този начин изглежда тя. Ето това е и фондютена в размер стандартен от 30 мл. Отгоре
е по този начин. Много добре изглежда самата опаковка. Хидратиращ се води. И тя каза, че е много хубав. Цветът е нюд. И общо взето, това е с помпичка. Ето така изглежда и отвътре. Сега ще го нанасам с ръце отново, както винаги. Консистенцията си е нормална консистенция за фондюте. Нито е много течна, нито е много гъста. И нека видим, не знам дали ще е моят цвят. Взела съм си тук едно огледалце. Тук в тази стая, понеже съм в спалнята, малко ми е тъмно в момента, но както ви казах, имам гости в другата стая. И затова съм дошла в спалнята. В момента няма да правим цялостен грим, защото даже ще изтрия този фондютен след като го сложа. Не смятам да стоя с грим, защото ние сме се събрали трите на домашно и не ми трябва грим. Искам да ми почива лицето малко. Хайде ще нанеса малко и под очите, защото да може да преценим горе-долу как изглежда, защото тези тъмни кръгове под очите няма да е особено приятно. Пък коректор не мисля да слагам, както казах, не смятам да правя цялостен грим. Просто искам да видим как се справят фондютена и гланца. И за да може тя да си ги вземе после, когато си тръгва. Май доста количество сложих, но ще го нанеса цялото. Като цвят мисля, че е окей. Доста добре се разнася продукта. Не става на петна. И мисля, че е хубав цвета, въпреки че, както ви споменах, в спалнята в момента е малко тъмничко, но ми се струва, че е добре цвета. Може да чувате как се смеят от другата стая, но явно се забавляват доста. Не стои матово, хидратиращо си изглежда. Може да видите и отблизо. Надявам се да се вижда добре. Харесва ми определено. Аз напоследък много използвам на Wet n Wild от фондютена, който ви бях показала в едно предишно видео, че си купих. Супер доволна съм от него. Но и този никак не е лош. Доста е покривен. Ето тук имах белези. Смисъл, аз си ги имам още. Но добре успя да ги покрие според мен. И като за първо слагане, мисля, че се представя чудесно. Сега ще отида да измия ръцете си, да премахна излишния фондютен върху устните си и ще се върна, за да сложим и от банца. Видях фондютена ти на по-хубава светлина в банята и мисля, че стои много добре, но въобще не се усеща тежко върху кожата, не стои като маска, като цяло мисля, че и с цвета на врата доста ми пасна. Нарочно не съм го разнасяла много надолу по врата, за да може да видим разликата. Както споменах, сега ще го и трия, така че няма смисъл да си мажа и врата. Но сега ще нанеса един молив за устни, който е на Impala, водоустойчив, в цвят 209. Ето това е цветът. Нанасим го и ще сложим и от гланца. Нанесох вече молива за устни и така изглежда и гланцът. Като се натиска ето от тук и от тук излиза количеството гланц. По този начин. Доближавам се, за да се види и от по-близо. Мисля, че цветът е много хубав. Не се усеща лепкащо върху устните. И мисля, че и с молива добре се съчета. И фондютена, и гланца като за първо слагане много ми допадат. И явно наистина всичките хвалби за марката са верни. Поне от тези два продукта, които аз сложих върху лицето си. Мисля, че са страхотни. И гланца ми харесва, и фондютена ми харесва. Може да напишете долу в коментарите и вашето мнение. И дали на вас ви допада как се получи. Нямаме цялостен грим, но все пак мисля, че се вижда и фондютена и гланца как стоят. Така че надявам се, все пак, въпреки че нямаме цялостен грим върху лицето, да ви е било полезно. Сега ви оставам, отивам си при гостите и да махна този грим от лицето си, защото, както споменах, искам кожата ми да почива малко. Хайде, ще се видим с вас тези дни, не знам точно кога. Включвам се, за да ви покажа ногтите, които си направих. Всъщност все още са само на едната ръка, но сега предстои да направя и другата. Това е лакът, който използвах на френска марка.
А днес, между другото, се занимавах да си поръчвам и от Коди, свършвам и течността за сваляне на гиалак и си поръчах и три цвята, които ще ви покажа най-вероятно в следващото видео, но вижте този цвят колко е хубав. Привет от следващ ден! Имам чувство, че този влог отново стана супер хаотичен, може би снимам от 10 дни и се сещам през 2 дни да снимам нещо. Най-вероятно отново е много хаотичен, както сте свикнали да са моите влогове, няма какво вече да ви уведомявам, че ще е така, такива са явно. Искам да ви покажа едно любимо напоследък лип комбо, което обожавам. Да ви покажа и ногтите, много са яки хора, много ми харесват, супер як цвят. Да, това е гланца на Impala, който ви тествахме с продуктите на Shiglam. Той е в цвят 209. Ето тук, аз не помня вече, защото пак беше преди няколко дни, но това е цвета. Щавам с Vinyl Ink на Maybelline в цвят Чики е моето. Аз го раздрусвах преди малко, ето тук ще го сложна. Той е супер издръжливо червило, но с гланцов завършек. Ето така изглежда. А ето и върху устните. Може би се вижда, надявам се да се вижда. Много ми харесва напоследък това лип комбо и почти само не го слагам в последните дни. Друго нещо, което исках да ви покажа, са тези две маски за устни. Те са балсам маски, а едната може да бъде закупена, ето тази, от сайта на Bearcare, а тази на NYX може да бъде закупена от аптеки и от различни сайтове. И двете много ми харесват. Супер добре се усещат върху устните и аз слагам почти непрекъснато тези два продукта. Всички други балсами е така седат. Нищо не ги използвам изобщо. Може да видите колко вече съм издълбала от тази маска. Ами е на 2 седмици, може би. Много ми харесват и двете. И двете супер добре хидратират устните и мога да препоръчам с две ръце супер добри продукти. Тази на Фрудия мисля, че е може би е в размер от 10 грама. Не съм сигурна. Никъде не пише тук. А пък тази на NYX е в размер от 15 грама. Друго нещо е този серум, който си взех. Много съм доволна от серума на Skinciclopedia, който е с ниацинамид. И реших да си закупя и този, който е с хиалуронова киселина 10% и витамин B5. Хареса ми консистенцията. В дрогерията имаше тестер и изпробвах. Също така ми харесва, че са български продукти и затова реших и да си закупя. В размер от 30 мл е много бюджетен, 12 лева мисля, че беше цената му. И ето тук може да видите, че не е като вода, ами по-скоро като гелче, но се усеща много добре върху кожата. Изобщо не е мазен, лепкав, а веднага попива. Още малко отзиви за новите продукти. Крема на Балея не е лош, нанася го 2 пъти, той е с такъв накрайник в размер от 15 мл, супер бюджетен продукт и мисля, че се представя добре. И четката на Дори, която ви показах, че ето по този начин може да се движи и се води масажна четка, която е за разрезване на суха и мокра коса. Страхотна е, въобще не скубе косата. Ето може да видите как минава четката без никакъв проблем. Въобще не скубе косата и се справя чудесно. Даже откакто я купих няколко дни вече, използвам само нея. Така че мисля, че е страхотен продукт. Ами това е за сега. Ще се включа сигурно след някой друг ден, пак с някакви нови неща. Това видео остана само козметика май, но какво да се прави, трябва да има и такива видеа, а може да ми напишете как оценявате лип комбото в коментарите. Здравейте отново сутрин, оправих се, ще ходя на почистване на зъбен камък и се включвам да ви покажа и тези дънки, мисля, че не ви показах как стоят. Аз обичам, когато някой показва нещо ново, да видя как стои се пак, а не само е така някаква дреха, затова винаги гледам да ви показвам нещата. Та, ето ги дънките в размер 36 от Zara са.
И така, отивам на почистване на зъбен камък. Сестра ми днес почива, аз също. И може би искаме да се и подстрижим, но нямаме никъде част. И ще видим. Честно казано, не знам и къде да отидем. Може би ще питаме някъде, дали могат да ни вземат. И така, ще се включа после да ви кажа как е минало и как е било и почистването и дали сме успяли да намерим фризьор. Хайде, оставим ви, защото в дещата трябва да съм на почистване. А сега е 9:30 и трябва да тръгвам. Вече съм готова с зъбния камък. Чакам сега сестра ми, тя е в кабинета, но аз излязох малко навън да се поразходя, защото ми е писна да стоя на едно място. И сега ще изчакам да свърши. Времето е страхотно. Вижте какво слънчето е пекнало. Чакаме да свърши и ще видим какво ще правим. И ще ви взема днес с нас. Може да отидем и в мола да видим какво има. Като цяло нищо не ми трябва, но все пак е така да се пошматкаме, да разгледаме. Здравейте, от следващия ден, вчера пак не снимах почти нищо, много се извинявам за този влог, че стана толкова, даже не знам дали ще става закачване, снимам го сигурно 10 дни, снимам някакви откъсчени неща, само ви показвам, имам чувство някакви нови придобивки, но просто напоследък се случиха някакви не много приятни неща и нямах желанието, нямах стимула да снимам, но се надявам, че вече всичко се е нормализирало и ще се завърна, затова и не качвах много в последно време, но се надявам, че вече ще преминат нещата и всичко ще е нормално и окей. Вчера, последно мисля, че видяхте, че бяхме на почистване на зъбен камък, изчаквах сестра ми, тогава май ви снимах нещо. След това ходихме тя да си подаде някакви документи в Пловдивския университет и след което отсреща точно пред нас, не знам вече какво ви казах, дали ви споменах, но точно пред нас отвориха един фризьорски салон и слизам и буквално той е пред входа. Е, вчера видях, че фризьорката пушеше отвън, не пушеше, хапваше. И реших да я попитам. Малко ми беше страх, защото не съм свикнала така, май даже за първ път ми се случва. Просто е така да се доверя на някой, но си казах, хайде бе, какво пък толкова. То така ли не, че бях само за връхчетата. Попитах я, тя каза, че няма проблем да вляза, да изчакам. И ме взе, подстригаме, мисля, че сравнително добре се получи, може би бритона стана малко къс, тя ме попита, тя първо ми го направи малко по-дълъг, попитаме дали е окей, но решихме да го подстрижем още мъничко, може би не трябваше, но пък няма нищо, той може да се направи и ето по този начин, но аз мисля, че тук малко е с неправилна форма в момента, не е изправен както трябва, може и така, но аз мисля, че така не ми отива. Преди един път си го бях направила по този начин, но нещо не мога да се възприема. Да, го бутам на една страна. Какво след това с сестра ми свършихме още аз, имахме едни задачи да свършим, ходихме с колата до едно място, взехме едни документи и така нататък. После остана малко време и за почивка. Влязохме в мола след това. Си взех две пижами, но сега са в пералните и не мога да ви ги покажа. И разни други неща, които сега ще ви покажа. А пък сестра ми си купи от един магазин преди да влезе в мола. Влязохме в едно друго малко магазинче. И тя си хареса едно топче, много готино. Ще ви прикача снимка някъде, за да видите. Много сладко стоеше. И също така в моя Берешка влязохме, тя се търсеше някакво костюмче и имаше доста симпатични модели. Та си купи едно черно костюмче, пак топ с панталон, много готино стояха и двете. Аз, както и казах, си взех две пижами и нещата, които сега ще видите. И може би ще завърша този влог, въпреки че не знам какво е станало, както ви казах, и дали нещо се е получило. Надявам се да се е получило, защото ми се иска и да кача все пак нещо. Иначе уикенда ще ходим на вила над хижа Здравец някъде. Та може да ви снимам нещо и оттам. А сега да ви покажа нещата. Някаква паста за зъби взех на Астера, която е с 98% натурален състав и е с чайно дърво и мента. Това е за мен, не съм я тествала, така че реших да я взема.
Купих си едни такива лентички за премахване на черни точки от нослето. Те са корейски, мисля, че пишеше, че са. 6 на брой са вътре. Една шнола, защото шнолата ми се щупи. Щупи ми се шнолата онзи ден и попитах сестра ми, защото знам, че в апартамента там имаше доста шноли. Тя живее в апартамента, в който преди съм живяла и аз. Знам, че имаше доста шноли, но попитаха дали има повече. Тя каза, че има и каза да ми вземе вчера една. Донесе ми една и беше си здрава, но само като я отворих да си я сложа, ми остана в ръцете, щупи се. Та отидох до Лили и си купих една шнола. Нова комбинация за устни, която също много ми харесва и в момента съм с нея. Но не стои толкова готино, защото нямам фондютен и не мисля, че стои толкова окей, колкото с фондютен и на добре гримирано лице. Молев на Golden Rose, който е в номер 504. Доста е мекичък и стои добре. И червило на Golden Rose отново, което е в цвят 01 и е по-светло от молива. Ето така изглежда и мисля, че като комбинация се връзват двете добре и ми харесва как се получава. Чакайте да го изтрия, за да не си изцапам дългите ръкави. Нещо, което ще забравям да ви кажа, вие сте виждали този фондютен, който тествах. Той е на Wet n Wild, но не от матовата серия, а от хидратиращата Photo Focus. 30 мл с ето такъв апликатор. Вие сте виждали, че го тествах в едно видео, но не знам дали след това ви казах моите отзиви. Моят цвят е Golden Beige. Всъщност не е 30 мл, а 28 мл. Но страшно много ми харесва този фондютен. Откакто го купих, почти само не го използвам. Но аз така иначе мисля, че ще направя видео с любимци за 2023, въпреки че малко закъсняло ще се получи. Но, да, просто го видях тук и реших да ви дам малко отзиви за него. Цветът ми е една идея по-тъмен, другия път бих си купила една идея по-светъл цвят, въпреки че пробвах в дрогерията, супер много се мазах, гледах се, но пак не съм си нацелила съвсем цвета, но не е толкова фрапантно различно от моята кожа, но една идея про светъл би било по-добре. И последното нещо, което имам да ви покажа е пратката ми от Коди, която пристигна днес. Хубаво, че си бях вкъщи, защото до обяд чистих сега апартамент, цялостно трябваше да изчистя. А след това ходих по задачи. Имах доста задачи да свърша, така че хубаво, че пристигна куриера преди да изляза. А пък те за Пловдив си имат собствена доставка, която е безплатна, което е супер, защото централата им, доколкото знам, е в Пловдив и ми донесоха пратката абсолютно безплатно. Имаме два пъти, едното е за мен, едното е за сестра ми, от този лакочистител, който е за сваляне на гел-лак, който отгоре е ето по този начин и се слага там полището. И аз имах отново такъв и сега пак си поръчах от този. Едното е за страни, едното е за мен. Една пила, която е на Коди за оформяне на ногтите. И три цвята, които взех в... този е голям. Един е в размер от 12 мл, а другите два са в размер от 8 мл. Този е... ето такъв, брокатен, но има големи и малки частици брокат и изглежда много добре. Другите два са, единия мисля, че сложиш цвят вишна, червено, ето такова. А пък другият е, не съм сигурна какъв точно е цвета, защото не е черен, но не е и... кафяв, не знам, може би като се лакира на светлина трябва да се види и има някакви частици вътре в него. Наистина не мога да определя точно какъв е цвета, но лаковете бяха намалени. За всички тези неща платих 56 лева. Този големият, който е в размер 12 мл, беше от 26 лева на 13,
което е голяма отстъпка, 50%, а другите два са от 22 на 13 и 20, минус 40%, а разтворите са по 6,50 единия и пилата е 3 лева, което е супер цена за лакове на Коди, мисля, че е перфектно. Така, друго, последно, което ще ви кажа, не знам дали споменах, но тази маска за устни е страхотна. Даже може би ми харесва една идея повече от тази на NYX. Много, много добра. Колкото повече използвам, толкова повече ми допада. И мисля това да е краят на този влог. Наистина съжалявам, че се получи толкова хаотичен, толкова разбъркан. Надявам се все пак нещо да ви е било полезно от него и да съм ви дала поне някакви отзиви за някакви продукти. А пък вече мисля, че ще бъда по-редовна и че съдържанието ще бъде една идея по-интересно, защото напоследък нищо интересно, кой знае какво не съм снимала. И пак, извинявам се, че доста време ме нямаше, но така се наложи. Ще се постарая да бъда по-активна. Благодаря ви за вниманието, че бяхте отново с мен. Надявам се видеото да ви е било интересно. Ако е било така, се радвам да ми оставите на лайкче, да се абонирате за канала ми, ако все още не сте го направили. И ще се видим пак много-много скоро в следващото ми видео. А до тогава, чао от мен!